Ренан през центъра, където на момчето Цветанов, то намина Серкан Юсейн. Това изглежда опасно, възможно за Крумоград 2 на 0. Атака като по учебник за домакините и Патрик Луан прави резултата. Още по-сериозно. Развита атака на Крумоград до тук. Димитър Тонев в вратарското поле. Ударът му е блокиран след това, обаче няма какво да спре Серкан Юсейн. 1 на 0 за Крумоград. Минутата е 27. Поредната отлично проведена атака в синьо. Така че както много футболисти са привлечени, така и много са освободени. Сега възможност за Крумоград. Александър Колев, 2 на 0 за Крумоград. Какво се случва с Лудогорец? Какво се случва с 12? И играчите на Александър Томас бъркаха. Димитър Тонев отново се откъсна. Димитър Тонев центрира към Серкан Юсейн. Ето го първото попадение в двубоя. Серкан Юсейн бележи в 54-та минута. След страхотна асистенция на Димитър Тонев. Ето, че... може би ще вземе известно преимущество в това своеобразно съревнование. Удар на Александър Колев. Тук прошка за Локомотив Пловдив няма. Гол номер 14 за... Лайдер Машедо. Подаване от централния защитник. Възможно за Крумоград 1 на 0. Серкан Юсейн бележи попадение, с което Крумоград... Пък, при тях разполагат с доста високи футболисти. Александър Колев отново най-близко по Жидар Кацаров. Обаче открива резултата след 2 минута и половина игра. Футбол това е най-добрата серия, която Крумоград се озовава в най-високото ниво на футбола у нас. Те дойдоха и всъщност продължават да могат да продължат да са на път след перфектното подаване от тясно към Серкан Юсейн, който беше оставен непокрит в наказателното поле. Бели в днешния двубой. Ще бъде отговор на Крумоград. Центриране в наказателното поле. 3 на 2. Матей Шимич отново връща предината на Крумоград в резултата. Прекрасно центриране. Даване напред към Серкан Юсейн. Той успя да играе с топката. Той и Патрик Лан успяха да се разпише срещу Славия. Александър Колев засича топката. 1 на 0 за Крумоград. 12-ти гол през сезона за гол майстора на гостите. Сезон Александър Георгиев носи екипа на Арда. Ето го и центрирането. Шанс за отбора на Крумоград. И топката е във вратата на Симон Слуга. Божидар Кацаров. Матей Шимич, Серкан с пространство по левия фланг. Серкан Юсейн. Подкрепа и от Александър Георгиев. Вече Серкан Юсейн обаче има други възгледи как да продължи нападението. Хубав е паса към Миланович. Сураков може да завършва. Насочи топката Сураков към Патрик Лан, който изравнява резултата. В 53-та минута в основата на това попадение Серкан Юсейн. Хубав поглед от Серкан Юсейн, който... Да видим дали сега в началото на второто това ще се промени. Серкан Юсейн с хубаво подаване, изстрел и Крумовград връща едно попадение. Калуян Пехливанов се разписва само че... Тук е в ущърп на смърфовете. Сега няма как да има засада. Патрик Луан отново се измъква зад гърба на защита на Локомотив Пловдив. Луан намеса от Мартин Паскалев в сетния миг. Тук е много важно решението на Михаил Павлов, което струва ми се ще бъде жълт картон. И Колев с гръб към вратата много добре успя да си поеме топката. Отлична комбинация на Крумоград. Октай Юсейн. Продължи към Александър Колев, той ще може да стреля в крайна сметка, прави го! И 1 на 0. Голът е на Даниел Милянов.